19-та тема, която записваме в видеоформат, е всъщност свързана с медиите и тяхната роля в здравната просвета. Темата се казва "Значението на медиите за здравословния начин на живот, ролята на масовите, социалните и регионалните медии в промотирането на философията за здравословен начин на живот". В съвременния свят информацията е ключов ресурс за формиране на нагласи, поведение и здравни практики. Но не всички медии имат еднакъв ефект върху общественото здраве. Различните медийни платформи, масовите като телевизия, радио и националните новинарски сайтове, социалните медии като Facebook, Instagram, YouTube, TikTok и регионалните медии, които са локални онлайн платформи и печатни издания, имат своите различни предимства и предизвикателства, но в обща комбинация с подходящ подход биха допринесли съществено за осъществяването и въвеждането на философията на здравословния начин на живот, така широко прокламирана от доктор Богомил Лазаров в изписаните и записаните наши рубрики до тук. Ето какви са спецификите на медиите и как техният индивидуален и уникален подход би могъл да доведе до съществено подобрение на обществената нагласа към идеята и необходимостта от цялостната програма за здравословния начин на живот. Масовите медии – широк обхват и авторитет. Масовите медии имат силата да достигнат до огромна аудитория, включително до хора, които по-рядко търсят сами здравна информация. Те имат капацитета да превърнат здравословните теми в обществено значими теми и да повишат медийния интерес към превенцията и здравните кампании. В публикациите, които разработихме съвместно с доктор Богомил Лазаров, ясно се подчертава колко е важна ролята на информацията за формирането на здравословните навици. Самият той казва нееднократно: здравето не е пасивно състояние, а преди всичко активно лично постижение. Този вид силни мотивиращи послания, представени в масовите медии, могат да потикнат хората към реални промени, от ежедневно движение до преосмисляне на хранителните навици. Добри практики за масовите медии. Включване на здравни рубрики в основните блокове на новините и сутрешните предавания, покани към специалисти, лекари, диетолози, психолози за дискусии по актуалните здравни теми. Създаване на национални кампании за превенция на хроничните заболявания, стреса, тютюнопушенето и другите рискови фактори. Масовите медии имат отговорността да представят здравословния начин на живот не само като личен избор, но и като обществен приоритет, особено когато целта е да се намали натискът върху здравната система и да се подобри качеството на живот на цялото население. Социалните медии – двустранна комуникация и активно участие. Социалните медии са динамична среда, която позволява не само разпространение на информация, но и общуване, споделяне на лични истории и обратна връзка. В контекста на здравето това е особено важно, защото здравословните навици често се възприемат по-лесно чрез личния пример, видеа с упражнения, рецепти или кратки обяснения от специалистите. Публикациите, разработени с доктор Богомил Лазаров, показват как една регионална инициатива може да използва социалните медии, за да засили въздействието си. Например, темите за имунитета през есенно-зимния сезон или стреса представляват по-широк интерес при споделяне в социалните медии, защото са актуални, полезни и оформени достъпно като информация. Как социалните медии помагат? Те имат няколко ключови аспекта. Пряк контакт с аудиторията. Прекия контакт и възможността за създаване на дискусия чрез въпроси и отговори и коментари повишават интереса към здравните теми. Визуализацията за здравни съвети чрез кратки видеа и инфографики, визуалната информация се представя изключително важно и по-добре за възприемане. Споделяне на успехи, предизвикателства и лични истории, които мотивират. Споделения личен опит често има повече тежест от лекционното съдържание. В помощта на социалните платформи здравните послания стават по-силни, по-често споделяни и достъпни. А това увеличава вероятността те да бъдат възприети и приложени в ежедневието. Регионалните медии – близост до общността и целенасочена информация. Регионалните медии, като нашата на Габрово, имаме специално място в комуникацията за здраве, защото ние оперираме близо до ежедневието на хората в определените общности. Чрез регионалните медии по-лесно се интегрират местни инициативи, истории и съвети на специалисти, които националните медии често пренебрегват.
Серията от публикации с участието на доктор Лазаров не само съдържа ценна информация, но и поставя в локален контекст, който нерядко се разминава с мейнстрима на мас-медиите. Предимства на регионалните медии, директно отразяване на здравни инициативи в общността, мост между експерти и граждани, чрез интервютата с местни лекари и здравни работници, които са добре познати на местната общност, се изгражда по-силно доверие в споделената информация. Редовни рубрики по здравни теми с конкретни съвети, адаптирани към местните особености. Конкретиката винаги носи повече разбираемост към засегнатия проблем. Регионалните медии са незаменим инструмент за промотиране на здравословния начин на живот на местно ниво, като същевременно изграждат доверие и ангажираност в общността. Интегрирани стратегии за ефективно медийно участие. За да бъде въздействието на медиите реално и дълготрайно, най-успешният подход е съвместно използване на масови социални и регионални медии. Ето няколко предложения за добри практики, които и доктор Лазаров споделя в своите послания. Координирани кампании между различни медийни платформи. Организиране на здравни кампании, които се разпространяват едновременно в националните телевизии, регионалните онлайн медии и социалните платформи. Така се постига максимално широк обхват и дълбоко навлизане в ежедневието на хората. Образователни серии и рубрики. Редовните здравни рубрики, които включват експерти като доктор Лазаров, касаещи теми от имунитета и храненето до психичното здраве, зависимостите и превенцията са ключови. Това е начин да се трансформира комплексната медицинска информация в практически съвети. Партньорство с институции и организации. Медийната среда трябва да работи заедно с различни партньори, общини и образователни институции, здравни организации, за да се засили доверието и да се оптимизира разпространението на здравните знания. Партньорският проект с Ти Лидъл за нашето утре, най-голямото социално отговорна инициатива на Лидъл България, съвместно с медията за Габрово е пример за успешна интеграция на здравна рубрика в местна регионална медия, а съдържанието се превръща в очаквана среща с читателите, като в крайна сметка се достига и до целта – повишаване на интереса към здравната тематика и съдействие за интегриране на здравословния начин на живот в потока от регионални новини. Създаване на интерактивно участие. Формите за диалог между аудиторията и експертите чрез социалните медии, форуми и локални събития увеличават ангажираността и личната мотивация на хората да променят своя начин на живот. Медиите като двигател на здравословния начин на живот. Медийната екосистема, масови, социални и регионални медии има огромен потенциал да промотира философията за здравословния начин на живот, категоричен и доктор Лазаров. Комбинирайки обхват, интерактивност и локална релевантност, те могат да превърнат здравето не само в тема на разговор, но и в активна практика на ежедневните навици. Публикациите и видеята, които разработихме съвместно с доктор Богомир Лазаров, ни напомнят, че здравето е активно личностно постижение, което се подхранва от знания, мотивация и постоянство. И медиите могат да бъдат ключов фактор в този процес.